Здравейте, аз съм Павката и в този епизод ще ходим на Тайбо. Crack rockin' that padlock with a stash spot in my right top. Street dreams down the block from my dad's spot. Bad cops on my payroll. Ало? I'm looking for Agent Mark tonight. Да, на телефона. Кой се обажда? This is Vader. Darth Vader. Вейдър? Ти не умря ли преди 100 години? Още в 6-ти епизод на Star Wars The Return of the Jedi. Father. Откъде ми имаш телефона? What a stupid question. I don't know the phone numbers of the galaxy. Anyway, I have a special task for you, Agent Activate. Специална задача? Какво иска злодей като теб от мен? Listen to me, Agent Activate. We have the Force, and the Force is still with us. But lately, we are losing the Force from the female gender. They're doing exercises and workouts more often. They're getting stronger and powerful every day. I want you to go to Monastery, Sports World Center, and enter the classes at Urbana Petroleum. I want you to show them that you can do all the exercises that they can do. Не, Вейдър, нека да се тренират момичетата, там няма място за мъже. Listen carefully, Agent Activate. I have your back. Max is with me. Макс? Пленил си Макс? Искам да говоря с него. Искам да съм сигурен, че е жив. Макси, кученцето ми, къде си? Не се притеснявай, ще те спася. You have 24 hours to complete the task. Good luck. Няма време. Трябва да го направя. Round 1, fight! Round 2, fight!
Final round. Fight! Fatality. You lose. Добре, не успях да спася Макс в този епизод, но виждате, че се изкарахме много добре. Искам да ви кажа, че тази бото беше много сериозна тренировка. Не е само за жени, и мъже трябва да ходят там. Ако вие сте жена и вашия приятел или съпруг не е ходил на тайбо, покажете му това видео, покажете му, че ето, че и мъже могат да ходят там и да се изкарат добре. Нека и те да видят как вие се натоварвате на тайбо за един час. Ако вие сте мъж и гледате това видео, препоръчвам ви да опитате една тайбо тренировка. 1 час кардио, 1 час юмруци, ритници, скачане, клякания, коремни преси. Ако харесате това видео, струшете лайк бутона. Дайте му възможност да достигне до повече хора. Това е от мен. Надявам се с това видео да съм ви активизирал и надъхал да спортувате. Се видим в следващия епизод. Hey, hey.